Много често на нашите пациенти, постъпвайки в отделенията по онкология, им се предлага участието в клинично изпитване. Първата реакция: аз не съм опитен заек. Това е доста погрешно усещане за понятието клинично изпитване или клинично проучване. Клиничните изпитания са възможно най-добре контролираните изпитвания на нови, иновативни методи на лечение. Не винаги това са лекарства. Това са различни комбинации, различни режими на подреждане на лекарствата, които се очаква да имат много по-добър ефект по отношение на овладяване на туморното заболяване и много по-малко странични ефекти. В клиничните проучвания, преди да бъде предложено и преди да започне самото клинично изпитване, има една поредица от предварителни договорки и обяснения към пациента. Какви са неговите права, какви са неговите задължения, какви са възможностите му като алтернативи. Така че в никакъв случай пациентите, които са включени в клинично изпитване или клинично проучване, което е по-често използвания термин, не са опитни зайчета. Аз съм категорична, че има ли клинично изпитване, редно би било първо пациентите да бъдат поканени в едно такова клинично изпитване. И ако те не отговарят на изискванията за клинично изпитване, чак тогава да им бъде предложена стандартната химиотерапия или стандартният тип лечение, тъй като то никога няма да им избяга.